И какво става, хора? Аз съм Мишо.бг и днес ще отворим супер яката и светеща клавиатура на Genesis RL 300 плюс подложка за мишка на Canyon. Но преди това не забравяйте да се абонирате за канала Мишо.бг и да лайкнете това видео. Нека да започваме. Ето как изглежда самата клавиатура. Свети в 8 различни цвята. Слоевете на един бутон са цели 6. Вау! Реакцията на бутона е 8 милисекунди. Вау! Това е доста добре. Има си краченца. Да ви се повдига клавиатурата, ако не ви е удобно да е легнала цялата. Бутона е съставен от мембранен механизъм, водоустойчива е. Има доста добри плюсове. Аз предлагам да я отваряме. Добре. Чакайте, не я отворих. Готово. С ножички. И сега да я отваряме. Увита е с фолио. Не е домакинското. Ето. И ето е самата клавиатура. Бутоните се натискат доста леко, плавно. И не се чува такова штрак, когато го натискате. В смисъл, ако го пуснете рязко се чува, но това не е нужно. Има се кабел. Ето тези белите, ако ги виждате, оттам, това са лампичките, които светят, може би. Добре. Ето клавиатурата да я видите още един път. Ще видим за инструкции. Добре, имаме такива. И една картичка от Genesis Game On. Доста яка. Имаме си една, меко казано, книжка. Тук има да се чете, да се разгъва. Няма да я показваме. Добре. И сега ще отваряме мауспада. В смисъл подложката за мишка на Canyon. Добре. Нека да започваме. Тук май отварянето ще е малко по-трудничко. Добре, бързо остана. Тук сигурно ще е дразнещо махането. Добре, отворих я. Сериозно. Ето това стои отгоре, стърчи и после го махам просто ете. Добре, обвита в опаковка, която се рециклира. И 1, 2, 3. Вау! Хубава ли е? Според мен е много красива. Сива е. Това ми харесва. Има така някакви точици. Вижте. Вижте я отзад. Аз забравих да ви кажа. Повърхност, която осигурява надежден контрол за максимално прецизно движение на мишката.
Добре. Сега ще изпробваме. Добре. Да видим. Вау! Хора, това са плъзга. Направо не мога да ви го опиша. Направо приятно, много е приятно. Добре. За сега това беше от мене. И не забравяйте да се абонирате за канала Мишо БГ и да лайкнете това видео. От мен, чао!